След 16-годишна пауза Варна отново има пловец, участник на Олимпиада. Александър Николов записа името си в историята, след като си подсигури квота за игрите по време на открития държавен шампионат по плуване за мъже и жени, който се проведе в София. Какви са неговите очаквания за Олимпийските игри в Рио-де-Жанейро и как върви подготовката за най-големия спортен форум на планетата? Ще разберем от самия състезател на плувен спортен клуб Черноморе, гордостта на Варна, Александър Николов. За мен е изключителна чест да си тук, Сашо. Добро утро първо. Благодаря за поканата. Добро утро. По-малко от месец остава до старта на летните Олимпийски игри. Ти вълнуваш ли се? Какви са твоите емоции? Да, ами в момента още осъзнавам всъщност, че ще ходя на Олимпиада. Разбрах преди няма една седмица и още емоциите са наистина много, много големи. Много съм развълнуван и като цяло очаквам наистина една много добра Олимпиада да се получи с големи емоции. И общото все още го осмислям. Ако трябва да сравниш класиране за Олимпиада с класиране, примерно за световно... О, няма нищо общо. Няма абсолютно нищо общо. Други са емоции. Да, най-големия форум. Просто всеки един спортист мечтае да стигне до там. Какво бе първото нещо, което направи след като разбра за спечелената квота? Ами, то стана така, че на мен треньора ми се обади от Унгария. И още като видях, че ми звъни от Унгария, ми стана ясно, че има нещо. И издигнах, карах колата към басейна. И това само ми каза, има ли около тебе коли, къде си намираш? Към още съм в квартала. Еми, гледай да няма коли, защото ще ходиш на Олимпиада. Да, стане някой, нали? Да, ще ходиш на Олимпиада и тогава просто до басейна малко се не спомните даже как стинах. Карах с 30 км. Да, с 30 км, така бавничко се карах. Кой бе първият човек, на който съобщи щастливата новина? Ами още като отих на басейна, треньорката в клуба, Доротея Славкова се казва тя. Тя вече знаеше, защото той беше казан и на нея и тя направо още като ме видя. Видях и усмивката и ме право ме прегърна и така като малки деца се радвахме. Добрите новини бързо се разпространяват, да, бързо как се казва. Да. Иначе как върви подготовката ти за Олимпиадата? Сега започваш? Да, все още сме във Варна на подготовка. Сега треньора ми се прибира от Унгария, беше на европейско първенство за юноши и девойки. И тепърва днеска ще обсъждаме къде ще продължим. Като цяло знаем как ще протече подготовката, но все още не сме решили къде да ще поставим тук в Варна или ще отидем някъде на лагер. Предстои да разберем. Наистина ще бъде интересно. Разкажи ни малко повече за начина, по който си осигури квота за Олимпиадата. Както казахме, това се случи на държавното първенство в София. Да. Ти така като сега очакваше ли да постигнеш такова? Да, дори аз имах и още по-големи очаквания. Честно казвам, не ги съм, нали, оптимист и имам наистина сериозни очаквания по-големи от това, което даже и мога. Но като цяло, като се върна назад, може би подготовката ми започна мислено от 2013 още година. Отидах пред треньора ми и му казах, Олимпиадата чука на вратата, трябва да почнем вече. Със сигурност мечтата за всеки един спортист, Олимпийските игри. Абсолютно, да, особено за спортистите в плуването, леката атлетика, това са, нали, най-гледани спортовете на Олимпиадата и всички спортисти в леката атлетика и плуването, те се богатват 4 години само за Олимпиада. Останалите първенства са просто част подготовката. Мислено, както казах, от 2013 се почна подготовката ми. Много дълъг път, както всеки един спортист има поражения, времени поражения, падения, върхове, така да се каже. И имаше много... Така беше едно приключение, че се казвам, тези 3 години. Но последните ми 6 месеца бяха наистина най... Така, например, аз си взех и неплатен отпуск от работа, за да мога да се концентрирам единствено само и за върху това. И последните месеци ми минаха изцяло мислено само и само за... да покрия норматива. Фокусиран и върху подготовката. Фокусиран, да. И направихме лагери, имах време за почивка. В смисъл, главата ми се освободи изцяло. Правиш и фурор на състезанията, да кажем. Да, да, да. Освен всичко, предстоят ли ти още някакви състезания или не? Вече изцяло се... Изцяло вече сме фокусирани само върху Олимпиадата вече. Ни остават, както казвам, по-малко от месец. На 1 август заминаваме, на 5 откриването, а на 9 е моят старт. Ти и още двама пловци до този момент ще бъдете, да, на Олимпиадата. Да, Нина Рангелова, която тренира и живее в Щатите. Там плуването е най-развито и тя има шанс за полуфинал, което ще бъде много голям успех според мен. На тази Олимпиада също така е Венцлав Айдарски, който той е в плувния маратон, който е след плуването се води. Те даже дори малко различни спортове се водят. Той ще се проведе на плажа на Копакабана. Веднага след като приключи плуването.
И имаме още шанс да потвърдят още пловци за Олимпиадата, което е, може би сме единствен спорт, който остава шанс за още пловци, нали, да добавим към делегацията ни. За още квоти. Да, още няколко дни ще разберем. Вече успя да пратиш в историята рекорда на Цветан Големеев, да кажем, на уважаемите зрители, които не знаят, на 100 метра свободен стил от 1988 година. Да. Тогава той рекорда е бил 50-27, мисля, точно. А ти записваш време 50-03. Да. Вярваш ли, че можеш да свалиш времето и под 50 секунди? Знаем, че български повец не е успял да го направи. Да. Ами, това е най-голямата цел, с която отивам в Рио. Според мен, още в на държавното първенство исках да сляда под 50. Не успях, много малко не ми стигна, обаче явно съдбата така е предвидила да стане в Рио. И ще бъде даже още по-хубаво, защото ще сбъдна две мечти на едно място. Да плувам на Олимпиада и да сляда под 50 секунди. Никой не го е правил. Според мен ще остане в историята. 100 метра свободен стил беше дисциплината, в която да, 100 метра свободен стил. В половинто това се води кралската дисциплина, както 100 метра гладко бягане в леката атлетика. Да, т.е. конкуренцията там е най-висока и ще бъде много голямо преживяване. Доста големи имена ще има там. Вълнуваш ли се от факта, че ще се докоснеш от тях? Да, миналата година видях доста големите имена, които бях там. Плувах с тях, малко сикнах с мисълта, обаче тази година и Майкъл Фелпс ще бъде там, класирал се на пета Олимпиада. Просто легенда в нашия спорт, няма как. Човекът в филия. Не се вълнуваш, абсолютно, да. Всеки, който мине там и... Кои са по-изявените в твоята дисциплина? Каза за някакъв австралиец в неофициалния разговор. Да, в момента австралиец е с водещ резултат за сезона, който се доближава до световния рекорд, което е наистина много-много силно време. Сега не... Той е текстилен рекорд, всъщност се бори, нали, преди още полиуретановите костюми, но другите, които са и конкуренцията, са американец, нали, който е конкуренция на австралиеца. Има руснаци. И общо взето най-големите сили, които са в 100 мащаб. Как са те, знам, че имат? В 100 метър свободен стил специално. Бидерман, но той няма да по 100 метър. Дори не успя да се класира за тази дисциплина. Не знам точно какво ще плува той. Но като цяло плуването се развива в Америка, в Франция, в Австралия. Това са държавите, на които могат да се позволят наистина да направят такава система, която да е удобна за пловците да тренират и да подобряват резултата си. В същото време да следват образование. Много руснаци, да не кажа по-голяма част от национална борба на руснаците, тренират в щатите, което, нали, все пак е странно. Обаче Америка може да ти предложи това, което... Ти не си ли си замислил? Да, минал още когато завършвах гимназията, имах така нагласа и желание, обаче така се развиха нещата, че останах тук. Явно било за добре. Не съжаляваш? Не, няма да се съжалявам, не. Добре, разбрахме с какви амбиции отиваш за Рио-де-Жанейро. Слезане под 50 секунди. Слезане под 50 секунди. Да. Със сигурност си е добро и достойно представяне. Да, и достойно представяне. Колко само да ни кажеш, колко е световният рекорд за дисциплината като време? Той е с 46,9 с полиуретановите костюми. Тоест аз съм 3 секунди от световния рекорд на 100 метра. Обаче в момента водещите резултати са около 48,0, което е на 2 секунди. Вече под 49 секунди, това си е големия елит в плуването, абсолютно си в голямото плуване, така да се каже. Вече ни каза, доста труд и усилия ти е коствал самото класиране. Абсолютно да. В България плуването не е най-развития спорт, за съжаление, е комерциализиран. Все още нямаме резултати на големите страни, за съжаление, но няма как да ги имаме, докато може би не изкараме пловци, които да тренират в щатите. Трябва да се направи една система, която да може да пращаме повече пловци там. И... Добре, не може ли да взаимстваме тази система в щатите? България да се веде... Според мен трябва просто да има хора, които са били там, които да могат да направят връзката между българските пловци и щатите. Според мен скоро бъдеще ще има. Сигурен съм. И ще бъде за добро. Как оценяваш работата си с твой треньор Никола Петров? Ами ние сме заедно вече 6 години и половина от началото на 2010 година. Според мен то се показва. Ние сме и много добри приятели извън басейна. Аз му вярвам на 100%, така че мисля, че постигнахме доста заедно за тези 6 години и половина. И много добро разбирателство имаме. Разкажи ни как Александър Николов се запали по плуването и кога се докосна за първи път до басейна? Ами бях 7 годишен. Точно помня, когато родителите ме заведаха на басейн до младост. Много, много пловци така са започнали от там, от този басейн. Имах щупване на ръка, в
когато бях 7 годишен и не можех да си изправям ръката, бяха те така. И тогава родителите ми решиха да ме запишат на плуване. За едно лято вече се изправих, треньора ме хареса, изпрати ме долу на Приморски басейн, на басейн Приморски. И оттам нататък вече история. Тази за ръката, наистина плуването, знаем, абсолютно, че помага, помага много, да, за развитие на мускулатурата. Да. Е за костната структура и заобщо, може би за мен най-добрият спорт до 12 годишна възраст и заобщо се практикува за деца. В края на нашия разговор ще попитам какво би посъветвал младите пловци, които са тръгнали по твоите стъпки. Ами най-вече ще им трябва постоянство и дисциплина, които за мен са задължителни в нашия спорт. Просто няма как. Другото, което е да си поставят ясни цели, които да ги преследват до край. Това също е, дори не само в плуването, навсякъде важи тази, тази философия. И общо взето да следват мечтите си. Мечта, която ти успя да сбъднеш. Абсолютно, да. Добре, благодаря ти, Сашо, за това гостуване. Аз и целият екип ти пожелаваме успех на Олимпиадата. Вярваме, че ще защитиш достойно честта на Варна и на България. Пожелаваме ти успех. Ще стискаме палци здраво за добро представяне твое и на останалите, разбира се, български пловци и български спортисти. Се надяваме след Олимпиадата отново да бъдеш тук при нас, да разказваш за емоциите, разбира се, с добри новини.